И Институти на християнската религия от Жан Калвин, книга 3, глава 16 Опровержение на клеветите, чрез които се правят опити да се посее омраза към това учение. Първо. Дали учението за оправданието премахва добрите дела? Нашето последно изречение може да опровергае безсрамните клевети на някои безбожни хора, които ни обвиняват, първо, че унищожаваме добрите дела и водим хората на страна от вършенето на добри дела, когато казваме, че хората не биват оправдани и не заслужават спасение чрез дела. И второ, че правим средството за оправдание твърде лесно, когато казваме, че то се състои в безплатно прощаване на греховете и така подмамваме хората да грешат, към което те и без това са твърде склонни. Както казах, тези клевети са достатъчно опровергани от едно единствено изречение, но все пак накратко ще отговоря и на двете. Обвинението е, че оправданието чрез вяра унищожава добрите дела. Няма да описвам колко ревностни за добри дела са хората, които така ни обвиняват. Ние ще оставим свободата да отправят такива обвинения, както те са си присвоили свободата да заразяват целият свят с мръсотията на своя живот. Те престорено се оплакват, че когато вярата е така възвеличавана, делата биват лишени от правилното им място. Но какво ще кажат, ако всъщност делата биват облагородени и установени? Ние не бълнуваме за вяра, която е лишена от добри дела, нито за оправдание, което може да съществува без тях. Единствената разлика е, че докато признаваме, че вярата и делата са неизбежно свързани, ние все пак поставяме оправданието във вярата, а не в делата. Лесно се обяснява как става това, ако се обърнем само към Христос, към когото е насочена нашата вяра и от когото тази вяра извлича цялата си сила. Тогава, защо биваме оправдавани чрез вяра? Защото чрез вяра ние приемаме Христовата праведност, която единствена не примирява с Бога. Но вие не можете да приемете тази вяра без в същото време да приемете освещението, защото Христос стана за нас мъдрост, и правда, и освещение, и изкупление, според 1 коринтини, глава 1 стих 30. Следователно, Христос не оправдава човека без също да го освети. Тези две благословения са свързани с вечна и неразделна връзка. Той изкупува у нези, които просвещава чрез своята мъдрост. Които изкупва, тях и оправдава. Които оправдава, тях и освещава. Но тъй като въпросът се отнася само за оправданието и освещението, нека да се ограничим до тях. Макар да ги разграничаваме, те двете се съдържат неразделно в Христос. И така, искате ли да придобиете оправдание в Христос? Трябва преди това да сте приели Христос. Но не можете да го приемете без да станете съучастник в Неговото освещение, защото Христос не може да бъде разделен. Следователно, тъй като Господ не ни дава да се наслаждаваме на тези благословения без да сме го приели, Той ни дава двете едновременно и никога едното без другото. Така е явно колко вярно е, че ние се оправдаваме не чрез дела, но не и без тях, тъй като в участието в Христос, чрез което биваме оправдани, се съдържа също толкова освещение, колкото и оправдание. Второ. Дали учението за оправданието задушава ревността за добри дела? Също напълно невярно е, че умовете на хората биват възпирани от желания за добри дела, когато ги лишим от идеята за заслугите. Тук, между другото, читателят трябва да знае, че тези хора нелепо извеждат заслуги от наградата, както след това ще обясня по-ясно. Те си правят този извод, защото се невежи относно принципа, че и когато дава награда за делата, и когато дарява способността за добри дела, Бог само изявява своята щедрост. За сега, нека е достатъчно само да разкрием слабостта на тяхното възражение. Това може да стане по два начина. Първо, те напълно се заблуждават, когато казват, че ако не се издигне надеждата за награда, никой не би имал старание за правилно поведение в живота. Защото ако всичко, което хората правят, когато служат на Бога е да очакват награда и да продават на Бога своя труд за Неговата награда, тогава те няма да спечелят много. Бог иска сърдечно поклонение, сърдечна любов. Тоест, Той одобрява само поклонника, който не би престанал да му се покланя, дори ако бъде премахната всяка надежда за награда. Нещо повече, когато хората трябва да бъдат потиквани, не може да има по-силна подбуда от тази, която следва от целта на нашето изкупление и призвание. Както когато Божието Слово казва, че би било върховно безбожие и неблагодарност да не обичаме този, който пръв ни обикна, според 1 Йоан, глава 4 стих 19, че чрез Христовата кръв нашата съвест е очистена от мъртви дела да служим на живия Бог. Според Евреи, глава 9 стих 14, че е безбожно богохулство за човека да счита кръвта на завета, с която е осветен за просто нещо. Според Евреи, глава 10, стих 29. Че сме освободени от ръката на неприятелите ни, за да му служим без страх, в святост и правда пред него през всичките ни дни. Според Лука, глава 1, стихове 74 и 75. Освободени от греха, станахме слуги на правдата. Римляни, глава 6, стих 18. Нашето старо естество беше раснато с него, за да ходим в нов живот. Римляни глава 6, стихове 4 и 6. И отново. Ако сте са възкресени с Христос, търсете онова, което е горе. Колосяни глава 3, стихове от 1 до 3. Като сте странници в света и се стремите към небето, където е нашето съкровище. Матей глава 6, стих 20. Защото се яви Божията благодат, Спасителна за всички хора и ни учи да се отричем от нечестието и от световните страсти и да живеем разбрано, праведно и благочестиво в настоящия свят, очаквайки благословената надежда, славното явление на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. Тит глава 2, стихове от 11 до 13. Защото Бог ни е определил не на гняв, но да получим спасение чрез нашият Господ Исус Христос. Първо Солунци, глава 5, стих 9. Не знаете ли, че сте храмове на Святия Дух, които не трябва да осквернявате? Според Първо Коринтини, глава 3, стихове 16 и 17 и Второ Коринтини, глава 6, стих 16 и Ефесяни, глава 2, стих 21. Някога си бяхте тъмнина, а сега сте светлина в Господа. Ходете като деца на светлината. Ефесяни глава 5 стих 9. Сравни първо Солунци глава 5 стихове 4 и 5. Защото Бог не ни е призовал на нечистота, а на святост. Според първо Солунци глава 4 стих 7. Защото това е Божията воля, вашето освещение, да се въздържате от нечисти пожелания. Първо Солунци глава 4 стих 3. Ние имаме свято призвание. Второ Тимотей, глава 1 стих 9 и трябва да отговорим на него с чист живот. Освободени от греха, станахте слуги на правдата. Римляни, глава 6, стих 18. Може ли да има по-силен аргумент, който да ни подбужда към любов от този на Йоан? Понеже така ни е обикнал Бог, той и ние сме длъжни да се обичаме един друг. Според 1 Йоанн, глава 4, стих 11, сравни Йоан, глава 13, стих 34. По това се разпознават Божиите деца и дяволските деца. Никой, който върши правда, не е от Бога, нито оня, който не обича брата си. Според 1 Йоан, глава 3, стих 10, глава 2, стих 10 и 11. Подобен е аргументът на Павел. Не знаете ли, че вашите тела са части на Христос? Според 1 Коринтини, глава 6, стих 15. Защото както тялото е едно, а има много части, и всичките части на тялото, ако и да са много, са едно тяло, така е и Христос. Според 1 Коринтини глава 12 стих 12. Може ли да има по-силен потик към святост, отколкото когато Йоанн ни казва «И всеки, който има тази надежда в него, очиства себе си, както той е чист». Според 1 Йоанново глава 3 стих 3. И както Павел ни казва, като имаме тези обещания, нека очистим себе си от всяка плътска и духовна нечистота. Според 2 Коринтини, глава 7 стих 1. Или, когато чуем нашият Спасител да изявява себе си, е като пример за нас, който да следваме. Трето. Божията почет и Божията милост като подбуди за действие – подчиняване на делата. Дадох тези няколко стиха като образец, защото ако изредя всички такива стихове, ще трябва да съставя цял том. Всички апостоли изобилстват с увещания, наставления и упреци, с цел да обучат Божият човек за всяко добро дело, и то без да споменават за никакви заслуги. Нещо повече. Техните главни увещания са основани върху истината, че без никакви наши заслуги, нашето спасение зависи от Божията милост. Така апостол Павел, който в едно цяло послание твърди, че за нас няма надежда за живот извън правдата на Христос, когато стига до увещанията, ни умолява чрез милостта, която Бог ни е дарил. Според Римляни глава 12 стих 1. И наистина, тази единствена причина би трябвало да е достатъчно, за да бъде Бог прославен в нас. Но ако някой не желая така ревностно да прогласява Божията слава, все пак мисълта за Божията доброта е напълно достатъчна, за да подбуди хората към добри дела. Но тези хора, понеже като въвеждат идеята за заслугите, се опитват да извлекат някакво насилствено и робско покорство на закона, ни обвиняват лъжливо, че тъй като не вървим по техният път, нямаме начин да увещаваме хората към добри дела като че ли Бог би се наслаждавал в такова служение, когато заявява, че обича доброволното даване и забранява да му се дава нещо с неохота или поради необходимост. Според 2 Коринтини, глава 9, стих 7. Не казвам, че ще отхвърля всяко увещание, което писанието използва, тъй като неговата цел е да не пропусне нито един начин за нашето съживяване. Защото то заявява, че наградата, която Бог ще даде на всеки човек, е според делата му – но първо аз отричам, че това е главният потик, или дори, че е потик в много от случаите. И второ, не признавам, че това е потик, от който да започнем. Нещо повече. Аз твърдя, че това не дава никаква подкрепа на заслугите, които у нези хора винаги проповядват. Ще видим това по-нататък. Накрая няма полза от тази награда, ако преди това не сме приели учението, че биваме оправдани единствено чрез заслугите на Христос, приемани чрез вяра, а не чрез заслуги от дела. Защото следването на благочестието може да бъде постигнато само от онези, които преди това са приели това учение. Псалмистът красиво изявява това, когато се обръща към Бога последният начин. «При теб има прошка, за да ти се боят» – Псалм 130, стих 4 – защото той показва, че не може да има поклонение пред Бога без осъзнаване на Неговата милост, върху която поклонението бива основано и установено. Това заслужава особено внимание, тъй като ни показва не само, че началото на дължимото поклонение пред Бога е увереността в Неговата милост, но и че страхът от Бога, който според папистите носи заслуги, не може да има правото на заслуги поради очевидната причина, че самият Той е основан върху прошката, и освобождаването от греховете. Четвърто. Учението за оправданието като подтик за грешните. Но най-празната клевета от всички е, че хората биват подтиквани към грях, когато твърдим, че прощението, в което се състои оправданието, е безплатно. Нашето учение е, че оправданието е нещо с такава стойност, че не може да бъде сравнявано с каквото и да било наше добро качество. И следователно никога не може да бъде придобито, ако не е безплатно. Нещо повече, че то е безплатно за нас, но не е безплатно за Христос, който плати скъпо за Него. А именно, Неговата свята кръв, без която няма нищо, което да е толкова скъпо, че да е достатъчно да плати дължимото към Божията справедливост. Когато хората биват учени на това, те знаят, че не се дължи на техните заслуги, че тази кръв не се пролива всеки път, когато те се грешават. Нещо повече. Ние казваме, че нашата нечистота е толкова голяма, че никога не може да бъде измита, освен в извора на неговата чиста кръв. Унези, които биват учени на това, не биха ли имали по-голямо отвращение към греха, отколкото ако им се каже, че грехът бива изличен от добрите дела? Ако имат някаква почет към Бога, как биха могли след като вече са очистени да не потрепват от мисълта отново да се валят в тинята и да умърсяват чистотата на този извор? Измих краката си, казва вярващият. Как да ги окалям? Според песен на песните, глава 5 стих 3. Сега вече е ясно кое от двете прави прошката за греховете да има малка стойност и принизява стойността на оправданието. Те твърдят, че Бог бива умилостивен от техните произволни удовлетворения, с други думи, Той бива умилостивен от отпадъци. Ние твърдим, че вината за греха е твърде ужасна, за да бъде така произволно оправдана, че престъплението е твърде тежко, за да бъде простено чрез такива безстойностни удовлетворения и следователно, че прощението е дадено само на Христовата кръв. Те казват, че правдата, дори да има недостатъци, бива обновена и поправена чрез делата на удовлетворение. Ние смятаме, че тя е твърде скъпоценна, за да бъде поправена с някакво изплащане чрез дела и следователно, за да я възстановим, трябва да прибегнем единствено към Божията милост. За другите точки относно прошката за грехове, вижте следващата глава.